Здравейте! Нека да направим една съпоставка, да анализираме теория на поколенията според Уилям Строс и Нил Хол и теория на поколенията от гледна точка на формулата на душата. Направила съм този анализ в две части. Може да го прочетете в моята Facebook страница Формулата на душата. Линк ще оставя под самото видео. Искам да ви прочета малко от това, което ще има в анализа и може да прочетете. Децата, които се раждат в момента, са с Нептун в Риби от 2012 до 2026 година. Са така наречените индиго учители. Ние трябва много внимателно да ги възпитаваме. Те са толкова нежни душевно, че сякаш нямат кожа. Чувстват този свят много болезнено. С тези деца трябва да сте много внимателни, тъй като имат много нежна психика. Това са гениални бъдещи музиканти, поети, художници и творци. Трябва да разговаряте с тях дълго и с разбиране, да сте техният психолог. Да щадите чувствата им. Трябва да внимавате, че Нептун дава и много отрицателни характеристики. Зависимости, алкохол, цигари, наркотици. Четете Формулата на душата, а също и езотерична литература, която може да ви е от помощ и ще бъдете полезни както на вас, така и на децата ви и ще ги разбирате.